Защо съществува синдромът «Забравих ли утията включена»? Това е вторично придобит навик вследствие на забързаното ежедневие. Една трета от хората получават такива пристъпи на тревожност. Затова и тази жена тича толкова бързо. Но спокойно, ютията обикновено е изключена и всичко с вашия дом е наред. Отговаряме на вашите въпроси. Ще отговорим и на очакванията ви с нашите жилищни кредити. Изпратете запитване онлайн. Райфайзенбанк. Твоята лична банка.